някъде сред хора, без наистина да бъда там. Просто още един ден, който трябваше да премине. Тогава някой извика зад мен само една дума и нещо в мен реагира, преди да успея да помисля. Татко. Казано без колебание, сякаш винаги има някой, който ще отговори. Сякаш никога няма причина за съмнение. И веднага разбрах, това никога няма да съм аз, защото те не знаят кой съм. Просто стоях там малко по-дълго, отколкото трябваше. Сякаш нещо в мен още чакаше, въпреки че знам истината. Удря ме, преди да успея да помисля. Не защото е нещо ново, а защото никога не се променя. Не е самата дума, а всичко, което идва с нея, че това никога няма да съм аз. Независимо къде стоя. Не се обърнах, нямаше какво да намеря там, но то вече беше в тялото ми, като нещо, което се случва преди мисълта. Не мисъл, само реакция, която не иска разрешението ми. Знам как стоят нещата, не ми трябва обяснение, но това не променя нищо, когато ме удари така. Защото има нещо в мен, което не пуска, въпреки че отдавна трябваше да е пуснало. Понякога съм добре, почти мога да живея с това. Сякаш съм го оставил някъде, където не заема толкова място. Но после такъв момент идва от нищото и отново съм там, без да съм избирал да се върна. Това не е нещо, за което мисля, то е нещо, което просто се случва. Удря ме, преди да успея да помисля. Не защото е нещо ново, а защото никога не се променя. Не е самата дума, а всичко, което идва с нея, че това никога няма да съм аз. Независимо къде стоя. Те си тръгнаха заедно, сякаш нищо не се беше случило. И за тях наистина нищо не се беше случило, но за мен се случи. Останах там още малко и се престорих, че не съм спрял. Сякаш не беше ударило отново същото място, което винаги удря. Беше само една дума, извикана някъде зад мен, но веднага разбрах, това никога няма да съм аз. Не сега, не по-късно, никога повече.